Казвам се Айтен Юсеин и съм менеджер екип в една строителна фирма. Рекли за курса за продажби, с какво ти помогна, с какво ти беше полезен? Като цяло, курса ми помогна да се запозная в детайли стратегическите техники за продажба, как да продаваш в детайли. Също така ми помогна как трябва да се справям с студените обаждания по телефона, да направя психоанализ на клиента, както и как да затворя целият цикъл, продажбения цикъл от това да се запознаеш с клиента и да стигнеш до реална сделка. Супер. Има ли някой от модулите, който да ти е бил най-интересен, най-полезен? Да, те всички модули са интересни и полезни, като всеки модул ти предоставя различна информация, опити, съвети, знания също. Някаква градивна критика, нещо, с което да надградим курса, може ли да дадеш ли? Критика не, по-скоро... Коментар, който Да, по-често да се организират такива курсове и обучения, които са полезни за всички менеджери, експерти, специалисти, които са в областта на продажбите и маркетинга.